Здравейте! Днес ще ви покажем как да обновите настройките с нови на вашата камера с Promis. Поставете картата с памет в компютър. Кликвате върху иконата на картата памет с десен бутон и от менюто изберете форматиране. Кликнете върху старт и после ОК, за да се извърши форматирането. Отваряте имейла, който сме ви изпратили, и запазвате файла на място, удобно за вас. Сложете файла в картата памет. Може да го направите като копирате файла и го поставите в картата или направо го провлачите както е на клипа. Извадете картата памет от лаптопа. Вземете камера с Promis. Включете я към захранване. Поставете картата с памет в слота, както и SIM карта. Изчакайте да хване обхват и натиснете меню бутона. Със стрелките се предвижвате до четвърто меню. После надолу се спуснете до обнови параметри и натиснете ОК. Ще излезе надпис "Успешно обновено". Проверете дали камерата е приела настройките и пратете ръчна снимка, като излезете на начален екран и натисните два пъти ОК бутона.